Получихме още пратки, според мен са счупени. Хора, много е яко. Май го надрава. Все едно е паднала бомба. Здрасти хора, аз съм Ивана и добре дошли в моя канал. Не мога да повярвам, че наистина мина година и половина, откакто снимах последното видео. Тогава станаха супер много неща, живота ми беше много хаотичен, всичко беше така, непрестанни промени и може би ще ви разкажа за това в някое друго видео. Ако ви е интересно, пишете в коментарите, бих ви споделила, тъй като и от тогава имам супер много снимани кадри, просто не съм качвала нищо, просто YouTube остана на заден план, но най-накрая се завръщам и супер много се вълнувам. Тук някъде на екрана ще ви излязат и можете да видите първите ми две видеа. Ако са ви интересни, можете да ги изгледате и тях. След това кратко лирическо отклонение е време да минаваме към днешното видео. Здравейте хора! Отивам да си взема MacBook-а от Ardis. Здравейте пак на следващия ден. Получихме още пратки и направо ще отворим всичко сега наведнъж. Пряко включване от обработващата Ивана, за да ви обясня за контекст просто какво се случва. Иде ми MacBook-а и отивах към Ardis да го взема. Много от вълнение, забравих да снимам и имам само един сниман кадър. След това, докато се приберем, то стана тъмно и аз прецених, че няма да го отварям на тъмно. И боксинга на MacBook-а и видеото станаха за следващия ден, но на следващия ден всъщност дойдоха и още пратки от Ardis, така че реших да отворя всичко на един път. Това ми е MacBook-а и сега ще ви покажа какво друго сме взели. Всичко е от Ardis. И за дисклеймър, видеото е изцяло не спонсорирано. Първото, което ще отворим е монитор Acer Nitro. Той е 27 инча и до тук са спецификациите. Не разбирам нищо от резолюции и от херцове, но мога да ви кажа, че струва 89 евро. В сравнение с другите монитори от сайта беше доста по-бюджетен и ако питате мен, за работа е идеален. И тъй като на него няма какво толкова да му се сглобява, да продължаваме към следващия продукт. Другата кутия е това, което доста тежи между другото. Това е стойка за два монитора и се слага на бюро, а не на стена. Тя е с две отделни такива, които се сглобяват. И са доста тежки. Няколко часа по-късно сме още до никъде, защото тези части не седят прави, както са на картинката и според мен са счупени. Пробвахме да ги сложим по два начина и не работи. Май утре ще се обаждаме с рекламация. Ми хора, малка почивка, за да хапнем. Дюнери не сме яли много отдавна и бургер, така че... Хайде. Доста добре изглежда. Сега ще го опитам. Хора, това е невероятно вкусно. Хапнахме и след доста време и нерви успяхме да сглобим стойката и да сложим монитора на нея. Тук правим финални детайли. Така изглежда новият монитор и стойката за два монитора. И дюнерите. Реално ефектни бяха две от частите. Решихме, че не ни се занимава да отвръщаме и буквално трябваше да ги счупим, за да ги нагласим да станат. Мониторите са доста надолу, не знам дали се вижда, но не седят изцяло изправени, са леко така наклонени. Добре изглежда, но супер трудно се сглоби. Забравих да ви кажа, но стойката е на Siriox и струва 62 евро. На мен ми се вижда малко скъпа, но пък и плюс, че е доста тежка и масивна, но не мога да ви дам адекватно мнение за нея, тъй като, както ви казах, две от частите дойдоха дефектни, но може би ако не беше дефектна, щеше да се сгуби доста по-лесно и мониторите щяха да се регулират по-лесно. Така че наистина не мога да ви дам адекватно мнение. Но самия монитор е хубав, вече като го ползваме мога да кажа мнение. Кадър за Appreciation, нощната ми линия. Този път се получи много добре. Така. Сега аз не знам дали се виждам хубаво. Дано да не е накриво. Хора, извинявам се за ужасната светлина, обаче докато сглобим стойката за мониторите, стана отново тъмно, обаче днес трябва вече да си отворя и MacBook-а и да си сглобя бюрото, така че продължаваме. Ще снимам на тъмно, на лампи, малко ще е гадна светлината, но видеото трябва да продължи. И също специално не съм си отворила MacBook-а, за да го отворя пред камера и да снимам видео, така че много старание за това видео. Надявам се да си заслужава, че чаках. Сега, започвам с бюрото. Ще сгубим първо бюрото, после ще сложа MacBook-а на него, ще го снимам там. Ще бъде по-удобно. Как трябва да го такова? Okay.
И както вероятно вече ви е станало ясно, сега ще отваряме бюро. Който сега имаш задача. То се води геймърско бюро Sirius Ascend и струва 139 евро, като аз го купих за 109 на промоция. Като отново, сравнено с останалите бюра, които видях, то е на доста добра цена. Чакай да не го такова. Не, май го сериозно. Ето от долната страна. Мога да пърне. Долу ли е? Плота му е 60 на 120 см и интересното при него е, че може да се регулира височината, като могат да се запазят до 3 позиции. Малка пауза да пусна лампичка и отвън ще видите колко красиво ще стане, поне да е сглобяване с гледка. Стойте. Така, ето тук сме го закрили това. Та-дам! И имаме още едно. Meanwhile, как изглежда бекграундът на едно унбоксинг видео. Това се нарича положение творчески хаос. Навсякъде има някакви неща, се едно е паднала бомба. И също така, тъй като статива ми не е тук, това е импровизираната стойка за телефон, която измислихме. Тук ви пускам едно таймлапсче как сглобяваме, или по-скоро приятелят ми сглобява, аз гледам. Сглобяването със сигурност беше доста по-лесно и бързо, отколкото на стойката. Хора, много е яко. Сега ще ви покажа какво може. Ето го бюрото сглобено и, както ви казах, красивата гледка с лампичките отвън. И това, тук с копчетата, може да се регулира, може да видите как се издига. Ето това е максимум 118 см и буквално мога да се подпра на него и да работя изправена. До тук ми е. Изглежда супер удобно. Много държах бюрото да е бяло, за да може home office кътчето ми да има по-момичешки вид. Доста си отива с бялата рамка, тук ще си го наредя с розовите неща и ще видите колко яко ще стане. Милото бюро вече има и Battlescar. Значи хората го донесоха опаковано всичко и аз докато го разопаковах го надрах с макетното ножче малко, но няма да се вижда. Като цяло е страхотно. Чакайте да ви го фокусирам малко. Хора, време е за последното нещо. Да отворя MacBook-а. Ако ви е интересно, можете да гледате анбоксинга и ревюто на MacBook-а в следващото видео, което ще кача. Просто това стана твърде дълго и реших да спра до тук за сега. И тъкмо, другото видео ще е посветено изцяло на MacBook-а, защото той заслужава отделно видео, тъй като е нещо, което чаках с много голямо нетърпение. Надявам се, че видеото ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала, харесайте това видео, коментирайте, споделете го с приятел, за да ме подкрепите и да подкрепите канала ми. И ще се видим в следващото видео. Чао, чао!